Lights и MP Studio представят Ника изтича по слънчевия паваж на капана в Пловдив. Беше сърдита, че възрастните не я слушат. И си даде дума. Повече никога да не използва гласа си. Ала изведнъж усети, че лети. После сякаш времето спря и сетне времето започна да се държи наистина странно. Какво става? Защо съм тук? Дойде да ми подариш гласа си. Нали няма да го ползваш вече? Ами... Стори ми се, че току-що даде дума. Бях ядосана. Спокойно. Преди да решиш дали да ми дадеш гласа си, ще ти покажа как той работи за вас, хората. А ти коя си? Аз съм тук още от началото. Давам на всеки частица от себе си, но не всеки знае как да я използва, а тя е по-скъпа от злато. Аз съм повелителката на времето. Гласът е израз на твой избор, а изборът е изконно човешко право и свидетелство за неговата свобода. Единственият начин да изградиш себе си, каквато искаш да бъдеш. Изборът да си различна, да си първа, да се бориш за идеите и разбиранията си. По тези земи, още в древен Рим, хората изразяваха волята си с глас. Защо ми е този глас, когато никой не иска да чуе какво казвам? Може би още си малка, но знай, че всеки може да изрази мнението си и да го отстоява. А когато и другите го споделят, гласът му ще прозвучи като вик. Така стана и с твоята страна. България дълго не можеше да решава за себе си. И дори когато се освободи, част от нея остана чужда. Тази част се наричаше Източна Румелия, а Пловдив бе нейното сърце. Но човекът в стремежа към свобода е безстрашен. Тогава един говореше за всички. Когато се развеят нашите знамена и когато посегнем да извършим едно свято дело с цел благородна и висока, в интереса на прогреса и на цивилизацията, то просветена Европа, която държи съдбините ни, ще да подпише нашия свещен акт. И тъкмо тук пламна искрата. И България беше отново цяла и независима, част от Европа.
никога не я чува. Напротив, това е идеята на демокрацията. Всеки да дава гласа си за идеалите, в които вярва, и мнозинството да решава. Ами, ако някой си изгради стена и не иска да те чуе? Знаеш ли, Ника, стените са опасно нещо. Една стена в Берлин потъпка правата на човека. Раздели семейства и приятели. Но нито една преграда не може да устои на желанието на хората да бъдат заедно. А когато падне, тази стена сякаш освободи целия свят. Но вече никой не може да издигне стена, нали? Не знам, Ника. Всичко е възможно. Не може да не знаеш. Не може да не знаеш. Нали си повелителката на времето? Виждаш бъдещето. Не може да не знаеш. Бъдещето е относително. Зависи от твоите решения. Не разбирам. Ще ти покажа. Това е светът на бъдещето. Не може да бъде. Може. Но може да изглежда и така. Как така? Всичко зависи от това дали хората ще замърсяват земята или ще я пазят чиста. А защо това да зависи от мен? Защото един глас може да събуди всички. Значи ще ме чуят. Ще намериш начин. Трябва само да използваш разума, сърцето и гласа си. Освен ако не решиш да ми го подариш. Не, ще си го запазя. Искам с моя глас да променя света. Ника излезе от капана на времето. Пловдив отново бе европейска столица на културата, а животът продължи по-старо. Ника, разбира се, не беше вече същата. А може би не само тя.